Здравейте, съм Пекнайт с нова битка от играта Арена Тотална война. Днес съм се надъхал нещо да снимам на тази игра. Не знам какво толкова съм се заребил. Цъпвам понякога малко. Така както гледам тиерите обаче на играчите, българ се на моето ниво, което е добре. Ева инсайд сегна да хвати, ще извади Олдгард, ще разстреля всички стрелци. Един Олдгард, само децата се стрелят по-бързо от старата гвардия. Да видим къде ще се включи този път. Всички сме стигнали до извода, че на Fall of the Samurai са скандални и просто тези електрини етите, които стрелят прекалено бързо. И ето аутист номер едно, Citizen Cuff с Леонид. Аутист номер едно. И имаме Цепил 19, който поне избрал германик за тази битка. Не ми харесва това, че артилерията ни остава на открито. Ще се разположа с моите коне в близост. Тук ще успея да пресека някой чарч. Тук на холма не е добре. Това са италиански суразмени. Мога да ги... Между другото, ако си докарам моите италиански суразмени, ще ги направя на мармалат тие. Този не трябва да отстъпи. Не, отстъпи! Идиот. Идиот, ще бъдеш разпилян. Ах, колко съм много. Ужас. Ужас. Страшно много са. Направо го размазаха. Успок се блъсна в стената с целия си военен гений. Гледам дали ще успея да се шмугне в тази дупка. Сега... Мисля, че Уеджа не е особено полезен, затова нека пробваме без него. Само нокбекове. Успях да ангажирам вниманието им до голяма степен и успях да стигна кавалерият си без да умре тотално. Което не е малко. Не мога да помогна на играч тук. Не е на добре, добре, че съм бърз. Като циганин с телевизор бягам. Не, тия коне са скандално бързи. Наистина не мога да оспоря, че са убийствено бързи и са буквално несериозни. Тук обаче много ме притеснява присъствието на този юнит. Така че ще се изтегля с моите коне. Да видим къде ще мога да ги блокирам. О, вау, тук ни разпиляха! Пълно отстъпление, никакъв шанс да постигне каквото и да било. Това е опасна ситуация. Буквално няма къде да отида, тази битка е загубена. Имаме две АФК-та, които си има в предвид, че остатъкът от отбора са аутисти и няма какво да се случи. Тук ме виждат вече. Това не е добре. Опитват се да ни капнат. Сега ще се повъртим колективно малко. Здравей! Моля те, използвай блоб, за да ме чарджнеш. Много ще ти помогне. Успях да спрат капа.
Добре, успя да ги пресирам до някаква степен, но... Естествено! Естествено! Артилерията не успя да ме оцели този път. Ще се радвам, ако успея да убия повече от тези конници. Сега ще се изтегля. Успя да ги фиксирам за втори път. Моите коне не са особено добре предвидени за такъв бой. Това ще е малък проблем. Оооо, чудесно! Чудесно! Не мога да чаржна. Ужас. Не особено успешно, естествено ме засипват със стрели, собствените ми малоумни съотборници. Това е гениално. А, това също с противника, извинявам се. Сбърках. Това, че ми напомня, че мога да чарджвам все пак. Леко да не се засилиш. Вау, колко стрелци! Леле мале, колко стрелци има тук в гората. Никак не е добре. Това, че има толкова стрелци, имам в предвид. Това обяснява защо не печелим. Изобщо. Нищо. Никакъв шанс, просто излизам от този бой, защото ще ме размажат. Поне конете са ми безобразно бързи и буквално надбягват всичко. Което е добре, иначе нямам никакъв шанс. Това ме заболява, много са меки от към броня тези конници. Но това е жертвата, която давам за сметка на качества. По-точно на скорост. Скоростта ми е силата, така да се каже, но това е единственото нещо, което притежавам. И чаржа не е лош. Трябва да съм честен. Нека минем отгоре, може да ги изненадаме. О, подявайте. О, това беше много некадърен чардж. Много некадърен. Добре, успях мисля, че да разделя. Естествено, чарджа тотално бъгна. Защо пак не? Не мога да се бия с толкова много юнити сам. Много стрелци имат. Мога да опитам да елиминирам един отряд, два отряда стрелци. О, проклятие. Това не е добре. Няма да успея да ги елиминирам. Това е най-лошото. Това няма да им помогна особено, ако не успея да се промъкна поне с част от кавалерията. Е да пробваме да притичаме. Не мога да направя нищо общо на този етап. Общо рискувах с пълен чардж, което не ми помогна изобщо. Има много артилерия тук. Я да им поема. Вем колко
юнит има тук. Тези пики нещо са се объркали. Няма да успея да се изтегля, което е най-лошо. О, успях всъщност. Не, не, морала ми се срина. Никакъв шанс. Мога да ги притесня до някаква степен, тези артилеристи. Но не мога да ги избия, което е лошо. Имам твърде малко коне, не трябваше да чарджвам. Е, поне ще направя 5к точки. Долу. Сега ще ме чарджнат, почти гарантирано. О, проклятие, излез от мелето, тук ще стане мазало. С моите последни 4 коня се опитвам да направя нещо, но не се получава, защото има твърде много хора. Нека опитам да... Не, няма да ги сгазя. Тук има още стрелци, ще пробвам да спипам артилерията, макар че няма да е лесно. Поне нея да убия. Добре, съм убих се, но поне досгазих артилерията. Няма да куитвам. Тази блобната кавалерия не ми харесва. Добре, човек, няма стане по този начин, не разбираш ли? Ето така се прави, как да му го обясня? Те пак те снят чардж. Добре, довършете проклетия каф. Не, остави този мият. Трябва да щупим артилерията, защото ни разпилява. Добре, успях да елиминирам до голяма степен артилерията. Съедини мият. Чай се да фаним стрелците. Близък бой. Няма да ги победя, това не е лошо. А, победи ги. Чудесно. Много лошо. Имаме нужда от повече хора на флага и да избием тези стрелци, което ще отнеме известно време. Нашия флаг се капва. О, проклятие! Излез от мелето! Виждам, че артилеристите се връщат. Само че аз ги виждам. Ето малък експлойт как да играете с кавалерия отново. О, да. Само да не ми избягаш. С тези аутисти, които наричаш артилерия. Ето така се прави. И се връщаме, за да ги довършим. Добре, да е деска. Много сериозно ни капват, така че съм още отида да помогна. Избийте ги, хайде. Хайде. Този играч сигурно садна вече. Така. Не може да е стигнал далеч, видях го. Сбъркал си човека, от който да бягаш.
Нямам чардж, което е лошо. Не мога да видя какъв имам. Чудесно, умряха и двамата. Отивам да докопам този юнит, което няма да е лесно. Разтърват кавалерията, обаче тя изобщо не реагира. Не можахме да капнем. Проклятие. Да си знаят. Е, жалко, се загубихме, но направих всичко възможно. Няма какво друго да направя. Това беше, надявам се, битката да е харесала.